скъпи приятели, след успеха на Нике, т.е. 50% успеха на Нике от снощи, сме тук да ви представим нейната прогноза за първи от двата мача, които ще проследим, а именно Русия срещу Белгия. Надяваме се, че Нике ще познае отново. И Нике, без да се замисли дори, реши, победител ще бъде Белгия. И да проследим прогнозата от втория матч, двубой между САЩ и Португалия. Отново, както виждате, приятели, победа за Португалия.